От YouTube общо взето ми дойде идеята, гледах едно клипче с бъбъл футбол, много ми хареса спорта. Видях, че няма в България нещо подобно и реших да направя. И взех топките, след това направихме и тук игрището, взехме и разни други спортове, добавихме към бъбъл футбола и се получи нещо като спортен клуб за алтернативни спортове насред студентски град, в който може да играете бъбъл футбол, плажен тенис, спид, бадминтон, все пак текрал, тайландската игра, подобна на джитбол, също и джитбол, настолни игри и много други забавления за малки и големи. Хипер яко, адреналина е много яко, като се блъснеш. След това много яко търкалянето. Поне бях много активен днеска, ми подарих фанелка. Беше много яко, блъскахме се, разцъквахме, беше трудно ставането, но се забавлявахме много. Получих една награда лосьон за ръце, защото бях много активна. Много е готино, много е забавно и винаги побеждава най-дебелия. Харесва ми много, според много забавно, може да обединява повече хора, да се включват, да се забавляват, нещо по-различно е. Подходящо за всички възрасти, според мен забавно за млади компании, хора с малки деца. Бъбъл футбол е подходящ за всички, за малки, за големи, доста изморителен спорт е, не е само забавление, включва и доста физическо натоварване. Така че подходящо е и за малки, за големи, за фирми, за тимбилдинг мероприятия, за отборни игри. Общо взето няма ограничения. Работим всеки ден, от сутринта от 10 докато се стъмни. По цял ден ще играем, ще се забавляваме.